А, не кое. А, не кое. Зачеш съм на това оръжие, ама. Не, зачеш ония горе, дете. Не. Дай един оръжие да ни направим. Ей. А, не. Давай, не го е, не е, йо. Митко, аре бе? Как е бъде, аре? Виж, че има смок. Те са го метна, не са го метна, аре. На шорт има един. Плед, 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 плед! О, но... О, но кой е шорт? А, не е обозрежда, бе. На малко е, на две. Ама то бе, къде вървите? Защо като... Аз видите, че защо като аз си имам тази, защо като... Не, аз не чах да бъде да виждам моя... Защо... Горе дед беше...